every night, right? And they be going so insane. I'm repping for my city, right? So you should be happy that I came. Wouldn't believe it if you seen it. I watch the skyline light up every evening. It's like I'm dreaming, baby. What I mean is, most of y'all don't know really, 'cause this is my world. Whoa, this is my world. Whoa, this is my world. Whoa, this is my world. Бургас е най-големият град в Югоизточна България. Родно място и дом на известни поети, композитори, певци, актьори, режисьори, художници, фотографи и спортисти. С неговата площ от 253 644 квадратни километра, той е и един от най-големите в страната. Според преброяването през 2011 година има население от 200 271 души и е четвъртият по население град в страната. Бургас е най-важният икономически, транспортен, административен и културен център в Югоизточна България. Той е и административен център на едноименната община и област, както и седалище на регионални и национални институции. Бургас е разположен в източната част на Бургаската низина, намираща се на изток от Горно-Тракийската низина. Бургас дава името на едноименния залив, който е най-големият и най-вдаденият в континента на Българското Черноморие. Градът е заобиколен от езерата Бургаско, Атанасовското и Мандренското на запад, северозапад и югозапад, а на изток от Черно море. Между Бургаското и Мандренското езеро на височина 209 метра се издига връх Върли бряг, който е и най-високата точка на Бургас. В Бургас се намират две пясъчни коси. Кумулка, разположена между Бургаското езеро и Черно море, дълга около 3 км и широка около 1 км, и Атанасковска коса, разположена между Атанасовското езеро и Черно море, дълга около 1 км. В акваторията на Бургаския залив се намира черноморският остров Света Анастасия, който е изграден от вулканични скали. Климатът в Бургас и региона се характеризира като влажен субтропичен с черноморско и континентално влияние. Изключително благоприятен е, мека зима и топло слънчево лято. Средната годишна температура е 13-14 градуса по Целзий, което предразполага към екзотична флора и фауна. Множеството защитени територии и природно уязвими зони, разположени в околностите на града, като защитената местност Пода, Мандренското, Бургаското и Атанасовското езеро, са обособени в така наречения проект Бургаски влажни зони. В езерата край Бургас зимуват защитени видове птици, като кадроглавия пеликан, чапли, нощна, гривеста, малка бяла, голяма бяла и червена чапла, и корморани, голямата белочела гъска, червеногушата гъска, белият ангъч, съблеклюнат и други. От тук минава и Вия Понтика, един от основните пътища за миграция на европейските прелетни птици. До 300 000 щъркела и до 60 000 грабливи птици прилитат ежегодно над езерата по време на есенната миграция. Това е мястото с най-голяма концентрация в Европа по време на прелет за розовия и кадроглавия пеликан, на тръстиковия блатар и на второ място след Босфора по концентрация на малкия креслив орел. По време на прелет е установяван и изключително световно застрашеният тънкоклюн свирец. В Бургаския залив и Бургаските езера са документирани около 140 различни вида риби, част от които могат да бъдат разгледани в Природно-научния музей в града. В южния край на Бургас, в защитената местност Пода, е изграден център за наблюдение на птиците. Там има над 255 вида птици, което е 67% от птичия свят на България. В природния резерват на Атанасовското езеро са документирани 317 вида птици, от които 83 са вписани в Червената книга на България, а над 170 вида са от европейско значение. Там се среща и най-малкият бозайник в света – етруската земеровка, а от 2010 година се наблюдават популации на розово фламинго. Благоприятните условия за живот в тази плодородна равнина, близо до морето, са привлекли хората още от ранната античност. В продължение на почти целия 20 век Бургас беше възприеман като нов пристанищен град. Някои автори датираха неговото начало след средата на 17 век, а други отиваха още по-късно и твърдяха, че първите му обитатели са дошли на мястото на днешните стари квартали чак през следващия 18 век. Най-ранните знаци за живот обаче датират от бронзовата епоха и ранната желязна епоха. Бургаският регион е богат на археологически находки, свързани с тракийския период, 4 век преди новата ера.
Името Бургас произлиза от латинската дума бургус, означаваща кула. Местните легенди разказват за римски пътен стълб, който бил положен в района на днешното бургаско пристанище. 15 века по-късно, тогава под името Пиргус, населеното място се споменава в творбите на византийския поет Мануел Фил. В индоевропейските езици гръцкото Пиргус и латинското Бургус са идентични, като имат и за основа общ индоевропейски корен. Според професор Кирил Влахов, Пюргус означава на тракийски укрепление от дебели дървени греди. Още през 18 век Бургас е най-голямото пристанище на юг от Балкана. През първите няколко десетилетия на 20 век нов тласък на индустриализацията се дава с разширяването и модернизирането на пристанището, построяването на летище и нефтопреработвателен завод, най-големият на Балканите. Днес до Бургас функционира най-голямата в Югоизточна Европа химическа и нефтена рафинерия, която е и най-големият работодател в България. Там се намират международното и второто по натовареност българско летище, най-голямото българско пристанище и единственото нефтено пристанище в страната. В Бургас е разположен Черноморският риболовен флот, част от Българския военноморски флот и бреговата охрана. Начало се поставя и на безпрецедентен културен бум със създаването на читалища, археологическо общество, градски музей и отварянето на търговска гимназия и държавно училище по механика и технологии. Бургас е един от най-важните икономически и индустриални центрове на България. Структурата на икономиката е доминирана от търговията, хранително-вкусовата, нефтопреработвателната, дървопреработвателната промишленост, машиностроенето, услуги, туризъм и транспорт. Бургас е център на българската риболовна и рибопреработвателната промишленост. 80% от българския риболов се извършва от бургаски фирми. Бургас е и седалището на производителя на стомана. Бургаските езера се добива сол от праисторически времена. Днес той е единственият регион в България, където се добива морска сол. В близост до Бургас се намира един от най-големите винарски региони в страната – солници, мини за медна и желязна руда, за кафяви въглища и златни мини. Търговията в града също е силно развита, с изградени характерните за страната търговски центрове и филиали за всички национални търговски вериги. Голяма промяна в развитието на градския пейзаж и на градската среда с дългосрочни последици за качеството на живот оказва разширението на града в източна посока и изграждането на търговски центрове от нов тип. В последните години в Бургас се развива културния туризъм и градът изпреварва като туристическа дестинация дори Варна. Местоположението сред няколко природни резервати и защитени местности, антични и средновековни селища, Черно море и ежегодните фестивали привличат множество туристи. Бургаската катедрала, носеща името на славянските апостоли Кирил и Методий и защитената местност Пода, са сред 100 национални туристически обекта. Забележителности в Бургас са и множеството музеи. Историческият музей има експозиции, свързани с новата и най-новата история на Бургас, сбирка от антични монети и иконна галерия с творби от Южна България и Северна Турция. Етнографският музей се намира в някогашната къща на търговеца Димитър Бракалов. Там се помещават сбирките от български носии и накити, характерни за населението на Бургас. Една голяма част от експозицията са типичните за родните краища на множеството бежанци от Гърция и Турция носии. В археологическият музей се намират експозиции, свързани с града, региона и морската тематика от дълбока древност, античността до падането на региона под османска власт. Тук са изложени и находките от засилените в последните години археологически разкопки в региона. Разнообразието на флората и фауната на Бургас и региона е събрано в Природонаучния музей в трите постоянни изложби – Магичния свят на камъка, флора и фауна на планината Странджа, птичи ресурси на бургаските влажни зони. Най-новият музей е къща-музей на поетесата Петя Добарова. Той е организатор на ежегодния национален литературен конкурс Петя Добарова. Бургас разполага с драматичен, детски и куклен театър, опера, концертна зала и много художествени галерии. Морският град е един от малкото градове в България, които могат да се похвалят с театър за драма, опера и балет – Бургаската опера. Градът е известен на българската художествена сцена с множеството си галерии. Известни галерии в Бургас са галерията на Дружеството на бургаските художници, галерия Неси, галерия Бургас, галерия Ети и художествена галерия Петко Задгорски. От края на 19 век Бургас е един от най-бързо развиващите се в икономически и духовен план български градове.
264 сгради в различни европейски архитектурни стилове и български традиции са обявени за паметници на културата. Най-старите сгради в Бургас са баните, построени от Сулейман I, и манастирът Света Анастасия, който се намира на едноименния остров на 6 км навътре в морето. Като паметник на културата от национално значение, той е единственият запазен средновековен островен манастир в Черно море. Катедралният храм Свети Кирил и Методий е най-старата българска църква в града. Тя се различава от изградените по времето на българското възраждане църкви и се отличава от тези, строени през първите години след освобождението. Храмът е тип базилика и е построена по оста изток-запад, типична за католическите църкви. Православният храм Успение на Пресвета Богородица, накратко Света Богородица или Гръцката църква, е най-старата православна църква в Бургас. Строителството на православния храм Свети Иван Рилски е тясно свързано с разширяването на града след освобождението и последвалия поток от бежанци след Балканските войни 1912-1913 година. През 1673 година е спомената и първата арменска църква, построена от арменската общност с подкрепата на българите в града, носила името Сурб Степанос. Тя е била преустройвана няколко пъти, за последно през 1853 година, от когато носи и днешното си име – Сурб Хадж, на български Свети кръст. Църквата е призната за паметник на културата. На западната страна на църквата през 1990 година е издигнат паметник на геноцида над арменския народ в Османската империя. Други храмове в града са българските православни църкви Света Тройца, Свети Атанасий, Римокатолическата църква Дева Мария Богородица, Източната католическа църква Свето Успение Богородично и други. Бургас днес е модерен град. Наред със съвременната архитектура могат да се намерят и запазени сгради от началото на 19 век. Бургас е дом на известни личности, свързани с културата и изкуството. Едни от популярните забележителности на града са морската градина с казиното и Бургаския мост. За разлика от другите големи български градове, където през последните години ударното строителство на нови сгради е унищожило доста зелени площи, озеленените площи в Бургас за същия период от време са останали почти непокътнати. През 2010 година, благодарение на ангажиментите за опазване на околната среда, Бургас е обявен от кампанията Зелена България на Министерството на околната среда и водите за най-зеленият български град в категорията за градове с над 200 000 жители. В града има изградени множество паркове. Морската градина на Бургас, изключително красива и подходяща за разходки, е паметник от национално значение. Освен с морската градина, градът може да се похвали и с Борисовата си градина, наричана още Княз Борисова градина. Близо до парка е и къщата музей на поетесата Петя Добарова. Всяка година се организира фестивалът на пясъчните фигури в Бургас и от година на година славата му расте, а посещаемостта се увеличава. За 2 месеца на своето съществуване, първият фестивал на пясъчните скулптури в Бургас привлече над 15 000 посетители. През 2010 година, докоснали се до това изкуство, зрители са около 30 000. Миналата година бе рекордна от към посещения, близо 77 000 души. Тази година обаче посещенията на туристите надминават този рекорд. По първоначални данни, до момента над 80 000 са разгледали пясъчното градче и са се снимали до Хензел и Гретел, Царолъв, Красавицата и Звяра и Чичо Скруч. Интересна забележителност е пъпа на Бургас, поставен в средата на нулевия километър на града, отбелязващ неговите точни координати. Произведението наподобява щит, на който са изобразени символите на града. Тризъбец, символизиращ жезълът на Нептун. 3 риби, като символ на Исус Христос. Корабът на аргонавтите, символ на пристанището и черноморското корабоплаване. И лавровият венец, символ на богатата история на Бургас. В близост до града се намират Несебър, единствения български град, част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Античният и средновековен град Аполония, днес Созопол, и древното тракийско светилище Бегликташ, близо до Приморско. През 2010 година Бургас е обявен за най-добрия град за живеене. Освен един модерен и съвременен град, Бургас е и място с завидни традиции. Наред с празника на Бургас, който се празнува ежегодно на 6 декември в деня на религиозния празник на Свети Николай Чудотворец, в Бургас се провеждат предимно през лятото фестивали и културни събития от различно естество. Някои от фестивалите, като София Филм Фест на брега, Бургас и морето, Бургас Бус и Джаз фестивал,
Спирета в Бургас, литературни дни Петя Добарова, мотосъбора в Крайморие и традиционните празници в чест на покровителя на града се провеждат всяка година.